Здравейте хора, аз съм Денис, вие сме YouTube канал, днес ще сме на много яко видео, ще играеме Car Seller Simulator. Тази игра е много интересна, закупувате игри, продавате игри, какво ли не, може да си купувате всякакви работи, коли, реално има сервизи, много интересна игра. Ето виждате, аз принципно играта започва по друг начин и трябваше тук да поразчиста и да си отворя самия сервис. Аз съм го отворил и сега отиваме. Може би ще изтеглиме кредит, защото както виждаме 7000 не мисля, че ще мога да изобщо да си купа нещо. Идваме на Рангбан, на банката, колко преди да изтеглим. Примерно имаме право до 22 000, ще вземе 20 000. Не, директно 22 500 ще си вземе. Аре, точно толкова колкото имаме право да вземем, мисля, че имаме само, да, 22 500. Ето тези пари искам да вземем от банката, да видим дали ще ни бъде позволено да вземем този кредит. Точно така, вече имаме 30 000 на нашата сметка и отиваме да купуваме игри. В момента сме без кола, пеша сме, реално, обаче аз съм някъде на друго място и срещу мен реално ми идва спирката. Доста интересно. На предишната карта не ми беше точно така, явно сега има нов апдейт, на нова карта сме. Ходим в квартал, имаме кармаркет и тук, реално тук мисля, че се спеше, но отиваме в квартала. Отиваме в квартала да закупиме нещо. Така, ето тук има най-различни коли. Оу, май гъднес, какво видях очите ми, но това може би ще струва много пари. Тази Тесла ли, това не знам какво, това ще струва много пари. Тук имаме указания, аз ги знам, 47 000. Предлагам тази кола е много добра, но е много скъпа. Нещо друго, което да е на нашето ниво. Там има други коли също. Но може би аз се... там май видях нещо към ванче. Какво е това там? Те го виждаме, имаме... Уау, много яка джипка. Ауди е. Тук имаме още едно Ауди. Някаква друга... О, тази кола искам да се купа. Значи като нов човек, като нов бизнесмен, мисля, че тази кола ще бъде най-доброто, който може да си закупиме. 30 000 за това? То нормален ли е? Това нещо не го слуша главата. Как ще иска 30 000 за това нещо, човек? Ти нормален ли си? То не знае, мисля, че наистина не знае на кой свят се намира пича. Как ще искаш 30 бона за тази бракма, бе? Добре, ще се пробваме за това. За това ще се пробваме да видим. Колко пари искам, ще към 40, 35, 23 000. Какво имаме я? Пък да видим. Тук имаме ли поинче? Нямам никакво поинче, добре. Ето, вече имаме и кола. Чай да усиля да може да чувате реално, ако нещо, самия двигател на колата не е до край. Така, аре, качваме се. Тук имаме също указание, добре, палиме. Защо нищо не се чува? Ехо? Нямам звук? Аз съм усилил звука си. Да не тук нещо съм пипал, ама не съм. No, what? Не се чува звук от играта, за жалост. Но окей, сега ще пробваме да видим колко ще дигне от там до тук, до спирката ще направим гонка. Айде да обърнем сега. Така, стоп. Дай назад, така. Добре, аре, газ. Потегляме газ, да видим колко ще дигне в цялата права. Дига се ги 100, значи не е чак толкова почупена, по моите сметки. Не е чак толкова почупена, това означава, че си е добре количката. Дигна ги 100. Доволен съм. Като за тази кола, мисля, че са доста за 20 000 кола. Какво искаме? Не мога да хеликоптер караме на сервиза, да видим сега какво ще стане пък в сервиза. Нямаме нито таблет, нито нищо. Реално сега се развиваме, но преди я играх и реално сега в момента не знам къде е то сервиз. Защото реално спирката ми беше тук и също ми беше сервиза. Сега къде е сервиза? What the hell? Обаче аз не мога да си намеря колата.
Не знам къде ми е колата. Ето я тук, бе. Тук е някаква кола за качене. Мисля, че това е сервиза точно така. Ето го сервиза. Това е някакъв нов апдейт. Тук някъде трябва да им бъде колата. Ето я. О, добре. Доста интересно да е направено. Добре, тук нали е изкат ми 200 000 за поправка. Давай му ги, качвате тук да правят. Да видим тук да поразгледаме малко карта, докато ни правят колата. Така, тук няма нищо. Тук си знаем дук. Това тук е сигурно за част за обичайните работи да слагаш нови тук. За препоедисване мисля, че бе. И това е май. Окей. Тук е доста добре, двама човека я правят. Окей, готово ми е вече колата. Дарахме $200 за поправка, което е... Мисля, че доста, защото пак колата не е нещо вау. Не знам. Играта ми бъгна. Не, така си мисля. Колата. What? Защо не мога да правя нищо? Ето, нещо ми бъгна играта. Окей, качваме се. И отново няма звук. Не защото записвам видео, за да няма звук, но не се вярва заради това. Ти момчета си имат си работа, пичовете. Не, защо така лага играта? Правилно тия хора трябва да си оправят серверите, защото колата е малко шивана. Играта е малко... Не позволява да правим нищо. Ето. Добре, това сега нормално ли е? Ето, добре. Много лага играта, което трябва да бъде поправено. Ето, натам живееме, натам ни е продавалнията, така да го кажем. Окей, спри намали. Човек, аз не мога да намали, сега ще си забия колата реално. Играта им лаги на куче. Играта им е мега шибана. Определено тия хора трябва да си оправят играта. Шибах си колата, ето. Това не е нормално. Оправете си играта, бе, хора. Тя игра... Не е нормално нещо. Окей. Тук какво беше това? Тук за надаване, тук не знам какво е, няма значение, думай тук сега си продаваме. Значи ето ни го сервисчето. Това ни е нашият магазин, така да го наречем. Или пък все още няма да го наричаме магазин. Добре. Доста добра кола. Видим сега за колко пари да пуснем за продажба. Да видим коя година е. 2015 е. Окей, много добре. 2015 Dodge. 23 000 сме взели и ми мисля да пусна за 40 000. 45 ами за тук. 145 000. Мисля, че ще е доста добре за тази игра. За тази кола, за тази игра. 45 000 я пускаме и очакваме клиенти. Тук си имаме кофче за буклук. Тук да видим това за какво е. Газ. Мисля, тази игра е доста реалистична. Доста яка, много добра игра. Броя на пичовете от време на време така налагва, който на мен не ми харесва, но надявам се да не е само на мен, толкова. Какво правим с това? Какво трябва да правя? Нещо да събирам. Кола. Тая кола, може да я направя нещо? Не. Мисля, че ще е яко да можеш, примерно, да крадеш коли. След това полицията те гони. Такива работи. Ще да е мега интересно. Но не се го си така, но надявам се, примерно следващите сезони или там, както се нарича, евенти. Надявам се да бъде направено това. Виждаме как и леко им лагва тук тревата, което е малко зле, но доста реалистично. Като игри, като колите са доста реалистични, както си имаме ние тук сами сервис или магазин. Добре, какво предаваш? 45 000 искам да нареча. Това няма да даде много пари, сигурно. 29 000. Не мога да преговарям. Не съм развил умения за преговарям. 29 000, ще му пускам поне 32. Не чакам ли още клиенти или тази кола да бъде продадена. Добре, продаваме първата си кола. И може би така ще завърши това видео. 29 добре, продаваме колата и... Това е от мен, пичове. Ако искате още такива видеа, дайте палец нагоре, абонирайте за канала, 10 лайка и качваме веднага второ видео на Car Saler Simulator. Безплатна играта, може да си стеглите от Google Play. И от мене, чао!